Добро утро! Вие сте с предаването Знание БГ от студиото във Варна. Аз съм Нора Вочева. За хуманния и доброволен акт на милосърдие кръводаряването ще говорим днес в студиото на предаването. Какви са акциите, които организира кръвният център във Варна, ще разберем след минути. Преди това, кратък анонс на темите, които сме подготвили днес в Знание БГ. Портрет на Васил Левски посреща децата в Аспаруховското училище, което носи неговото име. И тази година варненски ученици дариха кръв за първи път. Какво мотивира гимназистите от училище Константин Преславски? Първа езикова гимназия вече има многофункционална актова зала с 500 места. Оркестър с традиции. Духовата музика на училище Никола Йонко Въпцаров. Започваме с тема с продължение, която следим в предаването Знание БГ. Портрет на Васил Левски посреща вече учениците в Аспарухово. След сериозния ремонт на училището, което носи името на апостола, графити-артистът Насимо нарисува образа му на една от фасадните стени. Общественият съвет събра средствата чрез дарителска кампания. Тръгнал от предизвикателството на уличната култура, днес Насимо е един от утвърдените автори на стенописи, които носят специфичния му почерк. Те могат да бъдат видени в поне 20 държави по света, а Варна стана поредното предизвикателство за него. За образа на Левски, за живота като училище и за професията на учителя, разговор с Насимо под погледа на апостола. Образите на Лъва и Левски се преплитат на фасадата на Варненското училище, което носи неговото име. Авторът на стенописа Насимо е оставил думите му – дела трябват, а не недописани. Тук всеки трябва сам да си го продължи. Да оставим малко въображението също да работи. Аз винаги съм се възхищавал на неговата жертва, която е направил в името на по-висша кауза. И смятам, че всеки трябва да намери по-висшата кауза за себе си, в живота си и да направи една саможертва, ако иска да постигне въобще нещо ценно в живота. И смятам, че нали, Левски не е просто да го гледаме и да харесваме името му и някакси трябва да го приемем по-сериозно, може би. Защото ми се струва, че го приемаме твърде повърхностно дори неговото послание. Много неща има за откриване. Те истинските неща и най-ценните неща всъщност са под повърхността. За вас кое е най-ценното в него, което се опитвате да покажете? Любовта, с която се е борил за тази по-висша кауза. Тази по-висша кауза да не обедини всичките и всъщност и той е търсил мира и любовта. И се жертвал за това ние да живеем в мир и с любов. Идеята Васил Левски да бъде изобразен на фасадата на училището е на Обществения съвет. Уникално е това, което се случи за времето, което го изработи Насимо. Много сме благодарни на него, на неговия екип, за това, че той се съгласи, беше съпричастен към нашата кауза. Благодаря му от сърце. Като художник Насимо работи в различни формати и с различни техники, но най-разпознаваеми са мащабните му графити. Със сигурност увеличава и грешките, но ефекта, който създава една монументална творба, е несравнимо с малката картина. По най-естествения начин стигнах до този път. В смисъл, че развитието ми естествено премина от графити изкуството към живописта и цялото това нещо някакси кулминира в една съвременна стенопис. Образите винаги са присъствали в моето изкуство, независимо в началния стадий на моята кариера в графити изкуството. Също винаги съм вкарвал, както ние им казваме на жаргон, характер. Така че винаги са присъствали и букви, и образи. И както виждаме и тук, нали, пак съм вкарал и двата елемента. Със сигурност дякона ми е създавал доста трудности, но човек трябва да е упорит и да продължава, докато не се получи. Всички в училището, свързани с проекта, са изключително щастливи от крайния резултат. Самата емоция е уникална в момента, в който той започна да штрихова и в следващия момент. Ние видяхме учите на апостола, това беше за нас вече финала на мечтата, сбъдната мечта. Идваха, много се радваха, опитваха се да назаговарят, но аз съм малко като конска паци.
докато работя. Бяха много емоционални. Това е нещо уникално за нас. А осветлението предстои да бъде сложено тук, да, с помощта и съдействието на община Варна ще бъде осветен стенописа на Левски, за да бъде видим за всички жители на квартала и не само и гости на квартала по всяко време на денонощието. Последната за сега изложба на Насимо бе наречена «Животът е училище». Самият художник също има ученици. Важни ли са учителите в това, което вие правите в този тип изкуство? За мен са от изключителна важност и смятам, че никой не може да постигне самичък повече, отколкото когато стъпи върху раменете на тези, които са минали преди него. От моята позиция разбирам, че всъщност на учителя и на двете е трудно със сигурност. Няма лесно като цяло. Трябва да влезеш под кожата някакси на ученика и да разбереш кое го затруднява и съответно как, кое ще му помогне да преодолее съответния проблем. И още благородни каузи във Варна. Акция по кръводаряване започна на районния център по трансфузионна хематология във варненските училища. Къде се провежда тя и успешна ли е до момента? Сега ще разберем от доктор Жанина Йорданова, директор на районния център по трансфузионна хематология във Варна. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Какво включва есенната кампания? Есенната кампания включва участието ни в няколко училища от нашия град, като се обърнахме с молба за съдействие към директорите и ръководствата. Това са механотехникума, хуманитарната гимназия, електротехникума и математическата гимназия. Като за останалите училища очакваме желаещите да дойдат да посетят центъра. До момента какви са резултатите от тази кампания? Резултатите, както всичко останало тази година, са малко по-скромни, бих казала. Определено предни години е имало повече кръводарители, но така или иначе за нас е постижение, че успяваме да направим тази акция. Есенната, която е традиционна, национална, трябваше да се проведе и пролетна такава, но такава пролетна не се състоя никъде. Но за сметка на това есента успяхте да реализирате, макар и в по-малко училище, отколкото стандартно всъщност се организират такъв тип кампании. Да, така е. И от всички университети, които в нашия град, които посещаваме пак в рамките на тези национални кампании, тая година ще посетим само Медицинския университет. Традиционно и тази година учениците се включват. Екипите на кръвния център, казахте, бяха в гимназиите по механотехника и по електротехника, а ние посетихме Средното училище за хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски по време на акцията. Нека сега да видим. Даниела Йорданова е ученичка в 12-ти клас в училище Константин Преславски. Дарява кръв за първи път. Аз, в принцип, искам да даря кръв от близо 2 години, обаче понеже нямах години и сега знаех, че имаме такава акция в училище и реших да направя сега. Хубаво е чувството, защото знам, че ще помогна на някого. За съученичките на Даниела това също е първата акция, в която се включват. Малко ме е страх. Доста хора се нуждаят, сигурно, от кръв. Да направя едно добро дело. Леко болезнено в началото, но нищо особено. Да може моята кръв да помогне на някой, който има нужда, който е пострадал при някакъв тежък инцидент и се надявам да помогна, да допринеса за неговото излекуване. Средното училище за хуманитарни науки и изкуства традиционно се включва в акциите, организирани от кръвния център, за което е отличено и с почетен плакет на кръводарител. Всяка година нашите ученици и учители се включваме като училище в даряването на кръв. Убедени сме в това, че това е безценен жест на съпричастност, на доброта. От кръвния център напомнят, че даряването на кръв е полезен акт не само за пациента, който се нуждае от нея, но и за самия дарител. Дарителя за него има много положителни страни. Освен промяна, подновява кръвните телца, оттам се повишава имунитета, регулира се кръвното. За него има много положителни страни. Възстановяването на количеството кръв в организма става за едно денонощие. Един дарител може да спаси 2-3 човешки живота, зависи какви продукти се подготвят
от кръвта, която е дарил. От един сак може и за 2-3 бебенца да се прелее кръв. Така че който може, който се чувства добре, трябва да са здрави дарителите. Моля да дойдат, няма нищо страшно и да дарят кръв. Кръвта никога не достига. Винаги има липса на кръв. Кръводарителската акция продължава на 21 октомври в Математическата гимназия Доктор Петър Берон във Варна. Доктор Йорданова, в репортажа изброихме част от положителните страни от даряването на кръв. За самите дарители говорим сега в момента. Защо не трябва да се плашат хората да даряват кръв? Защото когато човек е здрав и не прикрива нищо в своето здравословно състояние, кръводаряването е един физиологичен акт. А моралното удовлетвореност от това, че наистина ще спасиш човешки живот, това няма цена. А не случайно в нашия закон, по който е основният ни документ, по който работим, първото, което е определено, че кръводаряването е доброволно и безвъзмездно и всеки има право на равен достъп до кръв. Тя наистина спасява живот. Казаха на вашите колеги, че могат една банка може да спаси до 3 човешки живота. Да, точно така е, защото това се нарича компонентна терапия и на всеки пациент се отпуска такава кръвна съставка, от каквато има нужда. Той, който е с нисък хемоглобин, има нужда от еритроцитен концентрат. Който има ниски тромбоцити, това са хора след трансплантации, след прекарани онкозаболявания и след масивни кръвозагуби, примерно при тежки катастрофи, по някакви поражения, имат нужда от тромбоцитен концентрат и съответно и от преливането от третата кръвна съставка е прясно замразена плазма при нарушение на кръвосъсирването, така че от едно даряване се произвеждат 3 вида кръвни съставки, които наистина могат да помогнат да се спасят 3 човешки живота. Кой може да дарява кръв? Казахте, здрав трябва да бъде човек, но какви са условията? Всеки здрав, пълнолетен човек, който е между 18 и 65 годишна възраст, не приема лекарства за никакво хронично заболяване. Изключваме тези настинки, такива периодични състояния, които преминават. Поне 48 часа не трябва да е приемал никакви лекарства. Аспирин също не трябва да се приема и съответно не трябва да е боледувал от хепатит. И следва преглед при лекар, когато се дойде в кръвния център или екипа е на место. И лекарът преценява дали съответният кандидат може да стане дарител или не. А по отношение на храната и течностите преди даряването на кръв? Вода, много често ни задават въпроса, ама нали трябва да съм гладен и жаден? Не. Това касае изследването на лабораторната диагностика. При нас, когато се дарява кръв, е желателно да се приемани течности, естествено без алкохол, вода, кафе, сокове и храна, не тежка, не мазна, но добре е да е категорично да не е нагладно и нажадно да се дарява кръв. Каква информация достига до самия дарител по отношение на кръвта, когато дойде и дари кръв? Всъщност какъв анализ се прави на кръвта и какво научава кръводарителят? Всяка единица дарена кръв се изследва за кръвно-групова принадлежност, определя се кръвната група, прави се скрининг за наличие на атипични антитела и за определените с наредбите инфекции, които могат да се преливат, да се прелеят с кръвта. Това са хепатит Б, хепатит С, сифилис и хив-носителство. Като всички тези изследвания, всеки дарител има достъп до тях, получава уникален идентификационен номер, където с парола влиза в системата за проверка на резултатите и може спокойно по интернет да си види резултатите след кръводаряване.
На колко време може да се дарява кръв? Минималният срок между кръводаряванията са 60 дни, но е определено, че жените могат да даряват не повече от 4 пъти в годината, а мъжете 5. Ако изключим тези акции, които организирате, по принцип колко души идват в кръвния център да даряват доброволно? И достатъчен ли е този брой, защото имаше един много голям недостиг след като започна пандемията, не само при вас в центъра, на национално ниво говорим, тогава рязко спадна броят на дарителите. Сега нормализира ли се тази ситуация? Първоначалният шок, който изживяхме с обявяването на карантината от национален мащаб през март и април, се отрази на всички ни, включително и на нас, работещите в кръвните центрове. За жалост, болните не намаляха и от тогава наистина влязахме в една много критична ситуация, тъй като мобилните екипи, аз както казах, че не проведахме пролетната кампания, нямахме възможност абсолютно никъде да ходим по места на организации и предприятия, както нормално извършваме това, и останахме на кръводаряване само в центъра, което изключително затрудни осигуряването на необходимите кръвни съставки. В момента каква е ситуацията в момента в центъра? В момента бих казала, че нещата излязахме от критичните стойности и количества. Пролетта и лятото бяха много тежки, но по принцип във Варна е нормално лятото да е така, защото има изключително много от пускарския периода, но въпреки всичко заболеваемостта и травматизма си е еднакъв. Но на този етап количествата, с които разполагаме, са малко по-добри и нямаме проблем в осигуряването. Добре, това е, действително е добра новина. Благодаря ви и нека призовем всички, които имат желание и възможност да дарят кръв, за да спасят човешки живот. Благодаря ви за участието. Сега отиваме във Варненската първа езикова гимназия. При последното гостуване на нашия екип през миналата учебна година ви показахме и строежа в двора на училището. Той вече е завършен и многофункционалната актова зала се ползва от учениците и учителите. Тя е с капацитет до 500 места, от които сега се използват по-малко поради ограниченията, наложени заради COVID-19. Гримьорни, съблекални, модерно осветление, акустична уредба и ново отопление осигуряват комфорта на гостите и изпълнителите. Идеята първа езикова гимназия да има модерна зала възниква още в мандата на предишния директор на училището Веселин Василев. Започнаха усилията да убедим Общинския съвет, че си струва да бъдат вложени пари. Ние също събрахме средства според нашите възможности да обезпечим финансово създаването на зала за дейности извънкласни, концерти, форуми и така нататък. На новата зала могат да завидят дори някои театрални сцени в страната, защото към актовата зала скоро ще има оборудвани гримьорни и помощни помещения. Да направим актова зала, защото в гимназията кипи изключително богат, интензивен живот, който няма къде да се реализира. И ходихме под наем, молихме се на вузове. Именно заради тези проблеми от миналото, днес учители и ученици приемат новата зала с задоволство. Всъщност това беше липсващия елемент от физическата среда, който да дава възможност така пълноценен училищен живот. Днес актовите зали не се ползват само за ученически театър. Имаме изключително богат календар на дейностите през годината. Ние сме домакин на няколко национални конкурси литературни. Традиция в гимназията са благотворителните базари. Провеждаме коледни концерти. Имаме концерт на талантите. Предстои през тази година да направим седмица на английски език и седмица на немски език. Педагозите смятат, че новата актова зала допълнително ще стимулира учениците да се изявяват. Сигурен съм, че тази зала просто ще даде възможност да фокусираме вниманието и на родителите от нашата общност, както и на бивши възпитаници, ще даде възможности за директни срещи с тях. Сигурен съм, че ще фокусира вниманието и на
медии и на обществеността във Варна и в страната. Естествено, че питахме какви точно интересни събития се планират, но от училището запазиха това в тайна. Сигурно е едно – ще бъдат полезни и интересни за учениците в Първа езикова гимназия. Дороти от Канзас пристигна директно във Варна на 14 октомври. Детско-юношеската опера представи премиерата на Магьосникът от Оз. Това е втора постановка на произведението, като децата този път имат по-голямо участие, а хореографските и пластичните решения са впечатляващи. Ганчо Ганчев и солисти от детската опера ще ни гостуват следващия вторник, а сега ще ви покажем защо си струва да отидете на следващото представление и да заведете и децата. Що поривам ясновият мрака и над твоя доплющи дъжда. Често плясва в небето пад. Виж слънчев лъч, как с дъжда. В края на предаването отиваме на гости на единственото основно училище във Варна, което има духов оркестър и, разбира се, мажоретен състав към него. Формацията на училище Никола Йонков Въпцаров вдъхновява с музиката си вече няколко десетилетия, а инструментите се предават от поколение на поколение. Повече от 25 години духовият оркестър към второ основно училище във Варна обединява усилията на учители, деца и родители да вдъхновяват децата за нови успехи и мечти чрез изкуство. Оркестърът свири не само на училищни събития, но и на много градски чествания и на международни конкурси. Разбира се, към оркестъра има и мажоретен състав, който също е с дългогодишна история. Децата наистина са малки, те са на крека възраст, започват да свирят от малки, но не могат в началото да имат голямо натоварване, малко по-бавно освояват музикалните инструменти и всъщност е много малко времето, в което те реално могат да поддържат целия репертуар на оркестъра. Техният плам, тяхното желание, тяхната гордост тогава, когато са усетили, че могат, че свирят, особено в концертния състав. И когато едно дете излезе на сцената, усещайки магията на музиката, се ражда такава любов, която остава завинаги в тях, а това мен ме зарежда, може би и продължавам, колкото е възможно. Мажоретният състав в момента има 20 деца. Подбора, за да влезе едно момиче в мажоретния състав, трябва да отговаря на определени изисквания. Трябва да има музикалност, да е танцовална, да изглежда, разбира се, добре. И след кастинг проведен, според възможностите им, влизат в състава. Баланс се постига с много репетиции, много труд. Ние с ръководителката на духовия оркестър винаги сме наблягали и акцентирали, че нашите състави трябва да са заедно, да са екипни. Ние това се опитваме да научим в децата, да могат да работят заедно, защото само така се постигат успехи. Духовият оркестър на училище Въпцаров за мен е основа, много голяма помощ в изграждането ми като музикант, много спомени, много усмивки, много дълбоко място има в моето сърце. Инструмента е тромпет, както се вижда. Той ми помогна много в моето развитие. В момента ми е като хобби. Помага ми да се науча да свиря. Много ми е верен. Какво се изисква, за да свириш в духов оркестър? Някак си няма как да си сам. Според мен изискванията са да има желание и талант в тази сфера. Аз свиря на малък барабан. Отскоро свиря. Не само, че аз искам да стана като голям и футболист, и музикант. Избрах да бъда мажоретка, защото в мажоретния състав ние се забавляваме, танцуваме и сме заедно.
участваме, ходим по участия и ни е много забавно и хубаво. От 3 години съм мажоретка и ми харесва, защото сме заедно и така можем да постигнем много неща и да сме много щастливи. Един основен мотив имам, за да поддържам тези формации. В годините се доказа, че всички приказки и форуми, които правим за превенция на всичко това, което ни предлага улицата, остават на хартия. Единствената превенция, когато свободното време на децата е осмислено и организирано, в тази връзка духови оркестър и мажоретния състав са отлични формации и показаха в годините, че този принцип работи. Пожелаваме успех на духовия оркестър и мажоретния състав. Освен инструментите, дано вдъхновението и успешната работа в екип да се предават на следващите поколения. Вдъхновение и успех днес ви пожелава и екипът на Знание БГ от Варна.